По инициатива на Медицинския университет Варна е реализирана инвестиция от 600 000 лева в инфраструктурата на някои клиники и учебни зали на територията на Университетска болница Света Анна във Варна. Инвестицията включва нова артроскопска апаратура за клиниката по ортопедия и травматология, две операционни лампи с вградени камери и нов операционен микроскоп за клиниката по неврохирургия. Това стана ясно на пресконференция с участието на многопрофилна болница Света Анна, община Варна и Медицинския университет Варна. Света Анна е университетска болница, в която се извършва обучение на студенти. Студенти по медицина, студенти от медицински колеж също, така че Света Анна е в тесни връзки и взаимодействия с Медицинския университет Варна. И то не от сега, това е едно традиционно партньорство. Болница Света Анна е една от структуроопределящите болници за варненското здравеопазване, не само за варненското здравеопазване, а за цяла Североизточна България. Тя е основна база на Медицинския университет Варна. И като такава, ангажимент на Медицинския университет Варна е да извършва реновиране и инвестиции в базата, която база е свързана от една страна с подготовката на бъдещите лекари и медицински специалисти, защото освен студенти по медицина, тук се обучават и докторанти, специализанти, медицински сестри, лаборанти, акушерки, и така нататък, т.е. инвестиции в образователната инфраструктура. Предимството от тези инвестиции, които извършва Медицинския университет Варна, че те се мултиплицират, защото това, което ние предоставяме и закупуваме за нуждите на болницата, служи не само за нуждите на обучението и на преподаването, но служи и за лечението. За лечението на варненци, на всички пациенти, които търсят помощта от специалистите в Света Анна. Тоест една инвестиция, която действително ефекта се умножава по две минимум. Медицинския университет Варна ще продължи да инвестира в инфраструктурата на болница Света Анна до уеднаквяване на нивата на университетските бази, където се обучават студентите. Стремежът на ръководството на Варненския медицински университет е обезпечаването на университетските болници да не отстъпва на добрите европейски клиники. Това е един от начините да се мотивират младите специалисти да останат да работят в България, убеден е професор Красимир Иванов. Медицинския университет Варна ще продължава да инвестира и в базата, и в техниката, и не на последно място в кадрите, като гарантираме и добро възнаграждение, и възможност за кариерно развитие. Преди години Варненската катедра по ортопедия е първата в страната, която се здобива с артроскоп. Но през изтеклите десетилетия апаратурата постепенно се амортизира и морално остарява. Артроскопията в нашата специалност е изключително модерен подход, както всички други мини-инвазивни техники, разбира се, в хирургиите, така и артроскопията е изключително актуална през последните години. Сред моите по-млади колеги с желание имаме да работим в други сфери, с други стави, от костно-мускулния апарат, където до момента, даже и в България, все още не се работи. Говорим за артроскопия в глезена става, говорим за артроскопия в гривнена става. Двама от младите колеги, докторанти, вече имат завиден опит в това отношение. Но те до този момент нямаха техническата възможност, за да го реализират. А знанията си бяха ги базирали основно на курсове, завършени в чужбина. Така че в следващите дни, и това върви вече, те работят и в тези области, които са уникални за България. Двете клинични бази на катедрата по ортопедия във Варна са в Университетска болница Света Марина и болница Света Анна и вече са екипирани с идентична апаратура. Поради близостта на клиниката по ортопедия в Света Анна с най-големия спешен център за Североизточна България, тя отдавна е специализирана в лечението на травми. Затова новата апаратура е предпоставка за по-качествена диагностика и лечение на пациентите. Тя е и необходимата основа за въвеждане на нови методи в работата и реализирането на научни разработки на младите специалисти. Искам да изразя своята съпричастност и одобрение от това, което се случва между университета и университетската болница Света Анна, защото това, което се стреми да направи, смятам и ректора, позволете ми от негово име да кажа, че той се стреми да изравни нивото
на една Света Марина с нивото на една Света Ана. Света Ана също работят много преподаватели, доценти, професори и така нататък. Те трябва да почувстват тая грижа просто, че за тях са мисли, че те не са изоставени, не се търси противопоставяне, а напротив търси се колаборация. Това е основата на успеха на здравеопазването в бъдеще в този град.